В новините днес ще видите. 47-то Народно събрание вече е факт. Какви са заявките от парламентарните групи? Учениците в клас от понеделник са осигурени щадящи тестове. Промяна в обществения транспорт на Стара Загора – причината. Добър вечер, дами и господа. Това са новините днес на телевизия Загора. Започваме с политическите новини. 47-то Народно събрание започна работа. По традиция, откриването на първия пленарен ден започна с политическите заявки на лидерите на отделните парламентарни групи. Какво заявиха пред парламентарната трибуна? Време е да вложим смисъл в думите народен представител. Той представлява целия български народ. Това заяви Кирил Петков от Продължаваме промяната. Настоящият парламент не разполага с легитимност за нови авантюри. Каквото и да е мнозинството, то ще бъде резултат от компромиси, пък заяви председателят на парламентарната група на ГЕРБ Десислава Атанасова. Конфигурацията е плод на необходимост, каза още тя. 47-то Народно събрание се учредява в края на една година на избори и кризи. Натоварени сме с безусловна отговорност от избирателите да прекъснем серията от предсрочни избори и да започнем да решаваме кризи. Това заяви от парламентарната трибуна лидерът на ДПС Мустафа Карадая. Нека 47-то Народно събрание да бъде с един успешен 4-годишен мандат, пожела лидерът на БСП в оставка Корнелия Нинова. Любомир Каримански, представител на Има такъв народ, заяви: искам да покажем сговор, достойно поведение и трудолюбие в тази зала, която Захари Стоянов нарече свещена. Необходимо е възраждане на нацията. Няма да бъда министър, да дадем път на нещо ново, това пък информира съпредседателят на Демократична България в оставка Христо Иванов. Той фокусира изказването си върху надеждата. Лидерът на Възраждане Костадин Костадинов заяви: длъжни сме да изправим държавата на крака. България няма нужда от страхливи и продажни управници, а от хора, които защитават националния интерес. Народният представител от Продължаваме промяната Никола Минчев е новият председател на парламента. Той беше избран с 131 гласа за. Против гласува един от депутатите, 72-ма се въздържаха. Кандидатурата на Никола Минчев бе представена от трибуната на Народното събрание от Кирил Петков. Минчев е завършил право в Софийския университет Свети Климент Охридски. Има дългогодишен стаж като адвокат в международно призната кантора. Другите теми. 2018 са новите случаи на коронавирус у нас за последното денонощие. Положителни са малко над 7% от направените тестове. 114 души са починали. Над 3300 са излекуваните. Стара Загора заболелите са 93-ма. На фона на статистиката, как ще се завърнат големите ученици в клас? Следващата седмица вижте. Нови 90 000 теста за ученици бяха разпределени по училищата днес, съобщават от Министерство на образованието и науката. От понеделник всички ученици се връщат в класа с еднократно тестване. От 1 до 12 клас тестването ще се извършва с щадящи тестове. Учителите ще тестват два пъти седмично. Учениците тръгват с тестове във всички общини с заболеваемост над 250 на 100 000, а в останалите области остават на ротационен принцип. Броят на заболелите у нас намалява, отчете министър Кацаров, и епидемиологичната обстановка позволява горното решение. Малък е броят на откритите положителни тестове на учениците от 1 до 4 клас. По думите на министъра, тестването веднъж седмично на учениците е с пренебрежимо малък риск. Ако МОН реши, могат да се тестват учениците от 8 до 12 клас на зални тестове, каза още той. На 4 декември ваксини срещу COVID ще се поставят в имунизационния кабинет на РЗИ и Стара Загора от 9 до 14 часа. Инспекцията разполага със всички видове ваксини. Приключи първият етап от акция Зима на КАТ като част от националната кампания за ограничаване на пътно-транспортния травматизъм по пътищата на България през 2021 година. Целта на кампанията е да се обърне внимание на участниците в движението, да подготвят автомобилите си за зимни условия с цел превенция на пътя.
Пешеходците ще бъдат във фокуса и във втория етап от акция Зима, информират от КАТ Пътна полиция. Акция Зима се проведе от 1 до 30 ноември на територията на цялата страна, като за област Стара Загора са извършени проверки както на водачи на МПС, така и на пешеходци и велосипедисти. По време на акцията са проверени 2319 превозни средства. Общият брой на констатираните неисправности е 178. Съставени са 1300 нарушения, в това число актове и глоби с фиш. Общо 11 пътни превозни средства са спрени от движение. Съставени са 32 документа на велосипедисти. На водачи на превозни средства с животинска тяга са наложени 43 глоби. Установени са 137 нарушения на пешеходци, обобщи главен инспектор Бончо Славов. Сред най-честите нарушения са неисправни пътни превозни средства, неизползване на обезопасителни колани, без включени светлини, използване на мобилен телефон по време на шофиране, както и неправилно пресичане на пешеходци. В момента продължава вторият етап от акция Зима, където акцентът ще бъде върху пешеходците и поведението на водачите спрямо тях. Предвид наближаващите празници, от КАТ призовават всички участници в движението да бъдат с повишено внимание. Промяна в разписанието на вътрешноградските автобусни тролейбусни линии от понеделник. Каква е причината и промените, вижте от информацията на прес-центъра на община Стара Загора. Считано от 6 декември 2021 година понеделник, всички автобусни и тролейбусни линии ще се изпълняват съгласно утвърдените маршрутни разписания за работни учебни дни. Тролейбусна линия номер 1 няма да се обслужва. Променя се часът на тръгване по тролейбусна линия номер 26, квартал Кольо Ганчев, квартал Железник от 6 часа и 25 минути на 6 часа и 20 минути. Запазва се комбинираният курс в 18.40 часа по направление квартал Железник, село Горно Ботево, през селата Калитиново и Преславен. Линия 62 и 65 в работни дни. Обединяват се курсовете от квартал Железник на линия 65 в 18 часа и 20 минути до село Горно Ботево с линия номер 62 в 18 часа и 40 минути до село Преславен с маршрут както следва. 18 часа и 40 минути от квартал Железник по маршрута на село Калитиново, село Преславен, 19 часа и 20 минути от село Преславен за село Горно Ботево, 19 часа и 40 минути от село Горно Ботево за квартал Железник. Община Стара Загора напомня, че при използване на градския транспорт трябва да се спазват всички въведени мерки за намаляване разпространението на COVID-19 и напомня на пътуващите граждани да спазват висока лична хигиена при пътуване, да носят необходимите предпазни средства, както и да се информират своевременно за актуалните маршрутни разписания на градският и междуградският транспорт. Ефективно наказание от 10 месеца лишаване от свобода и глоба в размер на 1500 лева получи 23-годишен мъж за притежание на наркотици. Обвиняемият е декларирал пред съда, че е подписал доброволно споразумение, съгласен с неговите последици. Одобреното от районен съд Стара Загора споразумение окончателно и има последиците на влязла в сила присъда. Златото през вековете е темата на тази годишния нумизматичен салон 2021, който ще се открие на 7 декември в 17.30 часа в малка изложбена зала на Регионалният исторически музей. Изложбата е камерна и представя акценти от златната нумизматична колекция на музея в Стара Загора. Най-ранната монета в изложбата е Ауреус на Нерон. От латинското наименование за злато е златна монета в Римската империя, която се равнява на 25 сребърни монети. През 309 година император Константин I Велики въвежда в обращение солида, който заменя ауреуса като стандартна златна монета. В изложбата са показани три солида на Тиберий II, Константин, Константин VII и Роман II, Константин VII и Роман и Христофор Лакапини, както и два тремиса – подразделение на солида на Лъв I и съпругата му Елия Верина. От 10 век наименованието на златната монета е хистеменон, нумизма, а от 11 век – хиперперон. В музея в Стара Загора се съхранява съкровище от 8 хиперперона на Алексий I Комнин и Мануил I Комнин, открити в землището на село Съединение, община Братя Даскалови, изложени в постоянна експозиция. В периода след 1284 година, широко използвани за търговски
търговски разплащания в цяла Европа до началото на Първата световна война са били дукатите, златни монети на Венеция. През периода на османското робство в България циркулират златни османски, руски и западноевропейски монети. В изложбата са показани дукат на Белгийската конфедерация Нидерландия от 1758 година, сечен в Утрехт и Флорин с името на унгарския крал Людовик I Анжуйски с емблемата на Флоренция цвят на лилия. Първата златна монета, отсечена в България след освобождението, са 10 лева от 1894 година с лика на Фердинанд I. Ние експонираме първата златна монета от периода, когато България става Народна република. Отсечена е през 1965 във връзка с отбелязването на 1100 годишнината на славянската писменост с ликовете на светите братия Кирил и Методий. Близо 5700 са имениците в Стара Загора през следващите дни. На 4, 5 и 6 декември се почитат светците Варвара, Сава и Николай. Близо 5700 са имениците, които ще почерпят през следващите дни в Стара Загора. Това сочи справката на дирекция Гражданско състояние. В дните, в които се почитат светците Варвара, Сава и Николай, своят празник ще отбележат Варвара и Вяра на 4 декември. На празничният 5 декември повод за наздравица ще имат Владислав, Владислава, Сабина, Сава и производни. 2284 старозагорци носят името Николай. Те ще празнуват своят имен ден на 6 декември. На Николден за име ще почерпят общо 4975 души в Стара Загора. Според народните вярвания, Варвара вари, Сава пече, а Никола гости гощава. Най-голям е празникът Николден. Той заема важно място в българската традиция и един от големите православни празници. Посветен е на свети Николай Мирликийски, считан за покровител на моряците, пътешествениците, банкерите и търговците. Според народните вярвания, когато шестимата братя светци си разделяли света, на Николай се паднали всичките води. Отредено му било по вода да ходи, кораби да води, по морета ветрове да спира. Затова в този ден лодките и корабите не плават в открито море. Народната традиция повелява да се сервират рибни ястия, като традиционен остава пълнения чаран. Това са новините днес. Повече на сайта ни загоранюс.bg. Приятна вечер, спокоен уикенд!